Здравейте, аз съм професор доктор Доминик Шнайдер. Аз съм ръководител на детската клиника в Дортмунд и тук ще говорим на тема здравеопазване при децата. Днес ще говорим за диария. Защо детето ми има диария? Повечето деца имат диария само за кратко време, защото имат инфекция или стомашен грип. В по-голямата част от случаите това са вируси, така че антибиотиците не помагат. Това са остри инфекции, които просто се хващат някъде, чрез храната или от други хора. И тъй като са заразни, децата, които имат диария, могат да заразят и други членове на семейството си, родителите си, братята и сестрите си, и затова не трябва да ходят на детска градина или на училище, защото могат да заразят другите. Как мога да помогна на детето си при диария? Най-важното е детето да пие много и на малки порции, тъй като стомаха боли много и затова стомахът може да се справи само с малки порции. Доста често трябва да обърнете и внимание на това какво всъщност пият децата. Хората казват, че лимонадата и солетите не са добри, защото това често усилва диарията. По-добре давайте на децата леко подсладен чай. Ако децата са малки или имат много силна диария, лекарят може да предпише и специално лекарство, което може да се закупи от аптеката. Това е едно прахче, което се разтваря и след това се дава на малки порции, може би с лъжичка. Кога детето ми трябва да отиде на лекар при диария? Във всеки случай трябва да се обърнете към лекар, ако детето не пие изобщо или ако пие недостатъчно. Това може да се види съвсем ясно от пишкането. Ако детето все още пишка и памперсите са пълни, значи то все още има достатъчно вода. Това е добре. Ако детето вече изобщо не пие, ако стане много сънливо, ако температурата е много висока и не спада след прием на лекарства или охлаждане, това също са признаци, че трябва да отидете на лекар. Също така трябва да се обърнете към лекар, ако детето е напълно сънливо и не прави нищо, ако диарията е много слузеста или ако е придружена от кръв или много силна коремна болка. Тук говорим за възникване на колики, което означава, че болката продължава да се връща и аз изобщо не мога да успокоя детето си. Също и тогава би трябвало да се отиде на лекар. Доколко е полезно да се обърнете към собствения си педиатър? От понеделник до петък педиатрите ни винаги са в своите кабинети. Те познават детето ви и могат да преценят най-добре какво му има. И много важно е да знаете също колко е тежало детето преди това. По този начин могат да разберат дали детето е загубило много течности и следователно да вземат най-добрите решения. Мога ли да предпазя детето си от диария? Диарията, за съжаление, е част от израстването. Има различни начини да се предпазим. Единият от тях е, че могат да се кърмят малките бебета. Това предпазва малките деца. Друг начин е, че има определени вакцинации, които могат да се направят срещу заболявания от диария. Тези се правят в детска възраст. Трети начин е, че децата трябва да се държат далеч от други деца, които имат диария или повръщат, тъй като диарията е заразна. Друг начин е, че трябва да сте много внимателни, когато приготвяте храна, особено през лятото. Особено когато готвите с месо или яйца. Не ги оставяйте на слънце за дълъг период от време. Това са нещата, които могат да се направят, за да се предпазят децата от диария.